Антилопа, това видео е за теб. За да ти покажа всъщност колко много те обичам, колко много държа на теб и колко обожавам творчеството ти. Ще те накарам да ме обичаш толкова, колкото и аз обичам теб. Винаги съм искал да съм с антилопата. Той е такъв секс символ. Погледнете ето този клип. Искам само да го погледнете ето това. Ако все още не сте се свършили в гащите, не знам какво не е наред с вас. Да, антилопче, точно така, давай. Танцувай за тати, давай. Защо изобщо го правя този клип? Първоначалната ми идея беше просто да се базикам с антилопата, но усещам как малко по малко той успя да измени сексуалността ми и да ме накара да се влюбя в него. Вече харесвам мъже, официално е, обявявам го. Допреди не бях сигурен, защото не знаех, че е възможно един мъж да бъде толкова сексапилен и огнен, но вече всичко ми се изясни. Аз съм гей, аз харесвам мъже, аз обичам пиш! Гледам и слушам тази песен и ми започвам да си мисля неща, които не съм ми предполагал, че мога да си помисля. Тази мъжественост, този ангелски глас, този сексапилен поглед карат ме да преосмисля себе си, живота си, сексуалността си. Кой съм аз? За какво се боря? Защо пишката ми се надигна леко? Буквално си мъжката версия на Афродита. Не знам как е възможно някой да не би те харесвал. Виж колко е мъжествен. Това е пример за Сигма мъжкар. Нямаш право да казваш, че ми реши да обратя. Ако бях жена, веднага щях да поискам той и неговата мъжественост да проникнат в мен. Аз съм мъж и го искам. Това смятай за какво става въпрос даже. Каква беше идеята на това видео? Не знам. Мисля, че е важно всеки в крайна сметка да се направи, за да че аз теб те обичам, антилопа. Ти си любовта на живота ми. Бих направил всичко за теб. Искам да се обичаме, искам да се уважаваме. Искам да се полеем с солио и да се търкаме пишоците един в друг.